Здравейте, деца! Сега ще ви покажа моята административна карта. Столица, областен център, общински център, град, село, граница на област, граница на община, държавна граница, курортно селище. Паметник, манастир, археологически обект, летище, ГКПП, ТЕЦ, ВЕЦ, АЕЦ, фотоволтаичен парк, ветрогенератори, мащаб, не знам какво пише тук, това е. Сега, ето това е област Видин, Монтана, Враца, Плевен, ето Плевен, Велико Търново, Русе, тук е Русин, Разград, ето го, Шумен, Силистра, вижте, то буквално е до Румъния. Добрич, нашата област Варна, Бургас, Ямбол, Хасково, Кърджали, Стара Загора, Сливен, Габрово, Ловеч, там горе, Пловдив, Смолян, Пазарджик, Благоевград, Кюстендил, Перник, Столична област. Тук ви ги показах, чакай да видим някоя друга област. Пазарджик не съм ви показал. Да видим някоя друга област дали има и не сме я показали. Така, няма. Довиждане, деца, до скоро! Всъщност чакайте. Вижте, това тук е Турция, Гърция, Македония, Сърбия, Румъния и нашето море. Довиждане, деца, до скоро! Това беше моята административна карта.